Добро утро с новините в 7. 71-я ден от антиправителствените протести с искане за оставката на премиера и на главния прокурор преминаха без инциденти. Протестът на площад Независимост в София започна с смятане на сливи и водни бомбички от майките на движението «Системата ни убива» по сградата на Народното събрание. По-късно протестиращите замеряха фасадата на бившия партиен дом и с яйца. Вечерта демонстрантите се отправиха на традиционното си шествие към Орлов мост, като блокираха последователно движението на три кръстовища в София при Раковски и Цар-Освободител, при ректората на Софийския университет и на Орлов мост. А в Пловдив протестиращите се събраха на площад Съединение и направиха шествие по главната улица, като се спряха пред сградата на общината. Там те разпънаха 100 метров трибагреник. По-късно вечерта последователно бяха блокирани още няколко кръстовища в града. И към разпространението на COVID-19 у нас, новите случаи на коронавирус са 154 при направени 5856 PCR теста, което означава, че заболелите са 2,6%. 18544 са положителните случаи от началото на епидемията у нас. В болница са 744 души, от които 37 са в тежко състояние. Още 150 са излекувани за последните 24 часа. 10 души са починали. Най-много новозаразени има отново в София 47, област Благоевград 29 и Стара Загора 10. И от света повече от 30 милиона души по света са заразени с COVID по данни на университета Джонс Хопкинс. Много страни в Европа обявиха нови мерки срещу коронавируса. От понеделник австрийците ще трябва да спазват 3 нови ограничения. Частните събирания ще са позволени само до 10 души на закрито и до 100 на открито. В заведенията ще се допускат само седящи клиенти, но до 10 души на една маса. Разширяват се местата, където маските са задължителни. През седмицата няколко държави обявиха Виена за рискова зона заради увеличаващия се брой на случаите. В Словения също ще има ограничения за частните събирания. Намалява се и работното време на барове и ресторанти. Насърчава се работата от вкъщи. А в Дания до 1 октомври служителите в кафенета и барове и ресторанти задължително трябва да са с маски, също и клиентите, които не са на своята маса. Руското сопрано Анна Нетребко е в болница с COVID-19. В профила си в Twitter оперната звезда съобщи, че е с положителна проба за коронавирус и се лекува от пневмония. Тя отбелязва, че в организма на съпруга й са открити антитела. В началото на септември двамата откриха новия сезон на Болшой театър с Дон Карлос. Силна буря върхлетя Финландия. Айла остави повече от 90 000 домакинства без електричество. Бурята е съпроводена с силни ветрове и проливни дъждове. Няма пострадали, не се съобщава и за сериозни щети. А ураганът Янус се очаква да премине през Гърция до часове. Издадено е предупреждение за ограничаване на движението на хората на остров Закинтос до полунощ в петък. Прогнозите предвиждат вятър, достигащ силата на ураган от първа категория и обилни валежи. Днес училищата на Юнийските острови са затворени. И обратно у нас, днес е последният ден, в който могат да се подават заявления за подмяна на отоплителните уреди в София. Проектът е свързан с усилията на Столична община за подобряване качеството на въздуха в града. Всеки, който се отоплява на дърва или въглища, може да получи нов отоплителен уред на газ, ток или пелети. За целта трябва да се попълни формуляр, който може да бъде свален от сайта на Столичната община или да бъде попълнен на място в районната администрация. Необходим е нотариален акт на имота, където ще се монтира печката, а подмяната е безплатна. Засилено полицейско присъствие ще има по пътищата на страната до вторник. Новата акция на пътната полиция е заради празничните дни. Очаква се трафикът да се засили още днес, а от Агенция пътна инфраструктура ще спрат и ремонтите, на които не са спешни за осигуряването на по-лек трафик. Акцията се налага заради зачестилите катастрофи напоследък и усложнената обстановка след началото на учебната година.
Завършваме с информация за някои от ограниченията по пътищата. От 46-я до 53-я километър на магистрала Тракия днес полагат пътна маркировка и в двете посоки движението поетапно се ограничава само в активната лента. И отново на магистрала Тракия, заради ремонт на пътя от 346-я до 349-я километър посока София, аварийната лента е затворена, а скоростта там е ограничена до 90 км в час. Още е проверена информация, разбира се, на нашия сайт. Може да видите bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Както и сами виждате, времето вече започна да се захлажда, но до кога и колко? Влади Ковачев ще ни каже добро утро. Добро утро. Да, вече се доближават до типичните есенни температури. Още днеска предстои захлаждане, още по-чувствително утре и в други ден. Почивните дни ситуацията ще бъде шапка, шал и ръкавици. Да чуем подробностите.